Знаеш ли колко вида адвокати има? Колко? Попитало радио Ереван. Ами, два вида. Едните, които знаят законите, а другите, които познават съдията. С това нашето предаване за днес завърши. Желая ви приятна и успешна вечер. Застраховайте своя дом и имущество на празнична цена в Армеец. Предлагаме ви застраховка защитена фамилия срещу минимална премия от 10 лева до 29 февруари 2016 година. Научете повече на armeec.bg. Винаги с вас! Уважаеми сънародници, аз съм Илия Луков и от името на продуцентска къща Пирина ви представям новият си албум 40 любими песни. Това са обичани от хиляди почитатели народни песни, които съм изпял с душа и сърце, направени с нов аранжимент и издадени в MP3 формат. Албумът 40 любими песни е в музикалните магазини от Orfei Music. За повече информация ни потърсете на телефон 02-806-26-55. С медийното партньорство на телевизия Черно море. www.черноморе.bg. Информационна агенция Черно море. Най-актуалното от Варна, България и света. Интелигентните новини, точната информация, проверените факти. Телевизия в реално време, предавания, онлайн вести. Всичко, което ви вълнува, можете да откриете само на един клик разстояние. www.черноморе.bg. Информационна агенция Черноморе. България Air с директни полети до Лисабон и Аликанте от април 2016 година. Цена за двупосочно пътуване до Лисабон от 224 евро и до Аликанте от 156 евро. Реал Финанс Асет Менеджмент. Колективни инвестиционни схеми, акции, облигации, финансови инструменти, инвестиции, доходност, анализ, дялове, договорни фондове, емитиране, обратно изкупуване, диверсификация, ликвидност. Думи, които трябва да чуете, ако искате да управлявате парите си. Реал Финанс Асет Менеджмент. Печелете, докато другите губят. Обновяване на града. Варна има нужда от конструктивен общински съвет. Ще подкрепим всичко това, което е качествено за града. Има тежки разделителни линии. На първо място общинската икономика, правилно зададохте въпроса. По-спешни решения биха били свързани с общинския бюджет. Ако някога нещо ме е плашило или е дразнило, това е замитането на определен проблем под килима. Така че старите неща на нов глас ще ги кажем отново. Защото за културата няма сезони, защото нейните лица са необхватни и заразяващи, емоционални и позитивни, търсени и очаквани, неповторими и необходими. Гледайте всеки ден от понеделник до петък, от 10.30 до 11 часа, Минути за култура с Кирил Аспарухов. Очаквано приобщаване само по телевизия Черно море. We'll be right back.
Добър вечер. Гледате новините на телевизия Черно море. Пожар горя в басейновата дирекция във Варна. Няма пострадали служители. Повечето са били в обедна почивка. Една канцелария е напълно изгоряла. Другите стаи са опушени. Пламъци обхванаха сградата на Варненската басейнова дирекция около обед. Сигнал е подаден във Варненската пожарна около 13 часа. Посочената за сега причина е компютър в една от канцелариите, но те първо ще се установяват официално причините. Първият екип огнеборци, който пристига на място, установява, че пожара се е разраснал и вика на помощ втори. За щастие, инцидентът е бил в обедната почивка и няма пострадали служители. Тушене пожара. Ще остане един екип на дежурство. Искам да похваля колегите, професионално свършена работа, тъй като бараки от този тип рядко се спасяват, а в конкретния случай изгоряла само една канцелария. Една канцелария и оборудването, канцеларското вътре, компютри, принтери, каквото има. Токът е бил прекъснат веднага, мястото трябва да се почисти основно. Съседи са видели пламъците. Видях огън, излиза и черен дим. Да, ето са на първи. Ние сме на първи и видяхме от прозореца. Плашихте ли се много? Еми да, как? Това е пожар. Там, как няма се отваш? Да им дава Господ на никоя, ма. Аз на живо за първи път виждам пожар. Пожарът е потушен за около 15 минути. Съседните на канцеларията стаи са опушени. Община Варна ще вложи милиони левове в паркове. Зеленината ще се увеличава във всички варненски райони. Във Варна се работи активно за обновяването на зелените площи в града. Предстоят сериозни инвестиции в паркове и градини. За новия парк в квартал Възраждане са осигурени близо 2 милиона лева. Той ще е първият изграден във Варна от 1989 година насам. Площта му е около 30 декара и ще бъде разположен от двете страни на дерето до детската градина Делфинче. За парка в Младост приключи процедурата по неговото отреждане и вече ще търсим финансиране за реализацията и на тази територия. Този парк ще бъде срещу параклиса в Младост, площ над 33 декара. Има готов проект и за парка в Аспарухово. Знаете, това е една огромна територия, много значима за квартал Аспарухово, но там са необходими значителни средства, които ще търсим под някаква форма, тъй като тези средства няма как да бъдат осигурени от бюджета на община Варна. В парка във Владиславово са оформени алеите, подновено е осветлението, пейките, зелените площи, спортните площадки. Запазена на 100% е растителността. Там ще се търсят варианти за още по-сериозно озеленяване. Очаква се местността Салтанат в Морската градина да премине на управление към община Варна. И при решение, нали, да бъде предоставена тази територия, естествено, там ще се направим съответните планови проекти за реализацията и на ремонти в тази част на Морската градина, за да може и тя да придобие така един добър външен вид. В останалата част на Морската градина алеите са ремонтирани и осветлението е сменено. Националната здравноосигурителна каса спира парите на близо 1000 лекарства. Сред тях са и медикаменти за онкологично болни хора. Здравната каса спира парите на 12 лекарства за рак, които на практика са без заместител. Това е отразено в публикувания актуализиран списък с лекарства за домашно лечение, които се заплащат напълно или частично от Националната здравноосигурителна каса след 1 януари 2016 година. На практика са отпаднали над 1000 лекарства, които вече ще трябва да се закупуват от пациентите, сигнализират и от Центъра за защита на правата в здравеопазването. В новия реимбурсен списък от съществуващите до сега 2904 лекарства са отпаднали 1034. Голяма част от тях, 837, вече няма да бъдат покривани, защото са заличени от позитивния лекарствен списък. За други 186 медикаменти производителите не са се съгласили да дадат отстъпки, което е довело до отказ на касата да ги заплаща. 11 са отпаднали, след като производителите сами са поискали да бъдат извадени от списъка.
Българският Червен кръст обяви пунктовете за раздаване на хранителни пакети за нуждаещи се хора във Варна и областта. Според списъците на Агенцията за социално подпомагане, от помощта може да се възползват близо 11 000 души. От БЧК Варна обявиха графика, по който в областта ще се раздават хранителните продукти от първия транш от Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се. В района Спарухово продуктите може да се вземат от 11 до 29 януари в пенсионерския клуб на улица Кишинев. В район Приморски от 6 до 29 януари в пенсионерския клуб в квартал Чайка, блок 67. В район Владислав Варненчик от 11 до 29 януари до кметството, в район Победа, в него са включени Младост и Възраждане, от 6 до 29 януари на улица Самарско знаме 1. В район Одесос от 11 до 29 януари на улица Козлодуй 11. В Суворово пунктът е в училище Никола Йонков Въпцаров. Той ще работи от 12 до 29 януари. В Провадия продуктите ще се раздават в същите дни на улица Александър Стамбулийски 30. В Дългопол храните ще се получават от 11 до 29 януари на улица Георги Димитров 130. В Долни Чифлик в същите дни на улица Видин номер 5. В Девня от 7 до 29 януари в пенсионерския клуб на булевард Съединение. В Вълчедол от 12 до 29 януари в домашния социален патронаж на улица Георги Димитров. В Ветрино от 18 до 29 януари в автобазата на общината на улица Пейо Яворов. В Бяла от 20 до 29 януари в етнографския музей. В Белослав от 6 до 29 януари в медицински център 1. В Аксаково от 18 до 29 януари на улица Капитан Петково и вода 7. Във Врем в същите дни на улица Тодор Ноев 8. 10 800 души във Варненска област имат право на подпомагане по линия на Европейската хранителна програма. Това са граждани и семейства, получавали целеви помощи за отопление през миналия сезон, както и хора и семейства, инцидентно пострадали от бедствия и аварии, подпомогнати с еднократна помощ по реда на Закона за социално подпомагане. Над 3,3 милиарда лева са усвоени от българското земеделие през изминалата година. Изплатените средства са по различните схеми и мерки. Ръководството на Държавен фонд Земеделие, разплащателна агенция, предоставя информация за усвояването на европейските земеделски фондове през изминалия програмен период 2007-2013 година. Над 3 милиарда и 300 милиона лева са стигнали от най-малките до най-големите производители в общините, в селските райони, вложени са в благосостоянието на хората. Земеделският сектор може да очаква директна подкрепа от близо 1 милиард и 800 милиона евро европейски субсидии, а 300 милиона лева от националния бюджет са запазени за финансова подкрепа по различни схеми и мерки, заяви министърът на земеделието и храните Десислава Танева. Според нея, предизвикателството за тази година ще е наличният ресурс да бъде разпределен за подпомагане по най-добрия начин, за да има най-висок ефект. Изпълнителният директор Румен Поружанов акцентира върху рекордното усвояване от 99% на земеделските фондове от разплащателната агенция през 2015 година. Изплатените над 3 милиарда и 300 милиона лева са по различните схеми и мерки на директните плащания, програмата за развитие на селските райони, оперативна програма Рибарство, селско-стопанските пазарни механизми, държавните помощи и други. Само приоритетният сектор животновътство е получил над 273 милиона лева от Европейския съюз и от националния бюджет през 2015 година. Иванов ден е. Днес Православната църква почита паметта на свети Йоан Кръстител, последният старозаветен пророк и кръстител на Исус. На Иванов ден празнуват над 371 000 българи. На именниците честито. На 7 януари Православната църква почита паметта на свети Йоан Кръстител, последният старозаветен пророк и кръстител на Исус. Йоан Кръстител е наречен и предтеча, тъй като вървял преди Христос и подготвил хората за неговото раждане. Десетки варненци присъстваха на празничната литургия в катедралния храм Свето Успение Богородично. По данни на Националния статистически институт, на Иванов ден празнуват 371 082 българи. От тях 238 650 са мъже, а 132 432 жени. Иван и сродните имена са от най-популярните в България. Вие познавате ли Иван? Ами, аз съм Иванка. Честит имен ден. Благодаря. Как отбелязвате този ден? Еми, сега отивам на работа. А по принцип след работа някакви специални? Ами, след работа в къщи, със семейството си.
И така. Какво си пожелавате на този ден? Еми да съм жива и здрава. И много късмет. Иван? Иван. Много Ивановци. Предварително. Вие винаги ли посещавате църквата на този ден? Не винаги. Зависи от... На различни. Какво си пожелавате? Най-важното е живот и здраве и мир на земята да има. Вие познавате ли Иван? Да. Познаваме. Иван, аз съм Иванка. Тук кажете как отбелязвате вие Иванов ден като именичка? Ами преди отбелязвахме с гости, готвихме, посрещахме, изпращахме, ама сега... Сега по-скромно. Няма на работа. Какво ще си пожелаете в този ден? Еми, здраве на цялото семейство и на всички хора. Йоан Кръстител е покровител на кумството и побратимството. На Иванов ден продължават обичаите и обредите, свързани с вярата в чудодейната здравеносна сила на водата. До 21 януари варненци и гости на града може да видят изложбата «Карикатури и граници 2». Интересен поглед към 28 подбрани корици на френската версия на италианския вестник «Папагал» в периода 1897-1899 година. На рисунките е представена и България и как авторите са виждали нашето място в света по това време. «Карикатури и граници 2» е името на изложбата, която варненци вече може да видят във франкофонския център в града. Представени са 28 оригинала на кориците на френската версия на италианския вестник «Папагал» от периода 1897-1899 година, придружени от превод на български език. Инициативата е на Общество на писателите Варна. Ние организирахме в рамките на около 2 години 6 или 7 такива тематични срещи по актуални обществени теми. И едната от тях миналата година беше свързана с някои международни събития, всеизвестни, и се казваше «Карикатури и граници». Идеята за изложбата е на журналиста Иван Трофимов и неговия екип, които поддържат рускоязичен уебсайт за Варна. Експонатите се намират в частната колекция на екипа на сайта, някога са принадлежали на варненски морски офицер. Карикатурите се отнасят към актуални за края на 19 век политически и социални теми. Сред тях са упадъкът на Османската империя, създаването на колониални империи, източният въпрос и великите сили, ситуацията в далечния изток. Неща, които звучат актуално и днес. Това е една от причините, по които ние решихме да направим тези неща, защото те са много актуални. Може би днес те са по-актуални от миналото. Да, защото хората и героите на рисунки напълно другите, но проблеми същи. Сред карикатурите има и 5-6, които са свързани с България. Как от вестника са виждали нашето място в света по това време. Интересен факт е, че в Ямбол също имало опит да се издава подобен на този вестник, но без особен успех. 28-те карикатури са избрани от Ерик Перотел, аташе по сътрудничеството в областта на френски език, представителство на Френски институт Варна. Водещите критерии при избора ми бяха три. На първо място карикатурата трябва да има силно послание. Вторият критерий е текстът под снимката да е издържан и да допълва картината. Третият е в изображението да участват колкото се може повече европейски държави, както и страни от други континенти. Вестник «Папагал» е създаден през 1873 година в Болония от художника Аугусто Гроси и излиза до 1915 година. През 1876 започва да излиза френската версия. За да се намали цената на вестника, той се е печатал с много високо качество на полиграфията, но на ниско качество на хартия. През всичките години на издаването му цената на вестника не е променена. Изложбата ще остане във франкофонския център във Варна до 21 януари. Новините от света. Кандидати за убежище в Германия може да бъдат депортирани, ако се установи, че са участвали в серията посегателства срещу жени в новогодишната нощ в Кьолн. Полицаите на площада са били между 150 и 200, най-малко 106 жени са подали сигнал за сексуално посегателство. Още от света в следващата хроника.
Полицията в Париж е застрелила мъж, който е размахвал нож, докато се е опитал да нахуе в полицейски участък в северната част на Париж. Инцидентът става на годишнината от смъртоносни нападения срещу сатиричното списание Шарли Ебдо във френската столица. Според един от източниците, мъжът изглежда е носил колан от някакъв вид, но не може да се каже дали това е бил колан с експлозиви. По-късно беше съобщено, че мъжът е носил фалшив колан с експлозиви. Френският президент Франсуа Оланд откри плоча в памет на загиналите 17 души в редакцията на списание Шарли Ебдо, която беше нападната от джихадисти преди година. Придружен от кметицата на Париж, Ани Далго, Оланд, след като откри друга паметна плоча на мястото, където нападателите застреляха полицай, опитваше се да ги спре близо до мястото на атаката срещу списанието преди една година. Най-малко 65 души бяха убити при нападение с камион-бомба срещу тренировачен център към полицейска академия в западния либийски град Злитен. Ранени са най-малко 127 души. По времето на сваления либийски диктатор Муамар Кадафи, нападнатата днес полицейска академия е била военна база. Ситуацията в страната е изключително нестабилна след свалянето на Кадафи през 2011 година. Все повече експерти се опасяват, че ислямска държава печели позиции и влияние в Либия. Отново у нас. Успешна осиновителска кампания провежда Варненската зоологическа градина. 80 са новородените бебета през миналата година, 20 са осиновителите. За трета поредна година зоологическата градина във Варна организира кампанията второ приложение на коледните и новогодишните елхички. Превърналите се в непотребни коледни дръвчета, варненци могат да занесат за храна на част от обитателите на зоопарк. Варненският зоопарк отбелязва истински беби бум през изминалата година. 80 са новородените бебета през 2015. Сред тях са и бебетата вълчета, каквито не са се раждали във варненския зоокът от 15 години насам. 20 са осиновителите за година. 190 лева струва месечната издръжка на лъвче, 150 лева на благородния елен. Срещу 50 лева можем да станем осиновители на пълун. 20 лева е определената сума за родителски права над мускусната патица и вълнистите папагали. Най-новото попълнение във Варненската зоологическа градина са двете двугърби камили. Има хора, които правят подаръци на близки. За рожден ден и ако човека обича животни, идват сключат, ние правим много красива грамота и всъщност това е изненадата за рожденник, за именик и по някакъв повод. Просто нестандартен подарък. Така че може да бъде за месец, за месеци, за година. През студените месеци маймуните, лъвовете и папагалите във Варненския зоопарк се отопляват с печки на дърва. В клетките на тополюбивите животни се поддържа необходимата температура. Налично е достатъчно твърдо гориво за обезпечаването на студените зимни дни. Останалите животни, които не се нуждаят от топлина и издържат и на студено, се разхождат спокойно във външните си клетки и всеки посетител може да ги види. За поредна година зоологическата градина във Варна организира кампанията второ приложение на коледните и новогодишни елхички. Превърналите се в непотребни коледни дръвчета, варненци могат да занесат за храна на част от обитателите на зоопарка. С това ще бъде разнообразено менюто на кози, елени, муфлони и другите тревопасни животни. Освен това ще бъдат украсени местообитанията на маймуни, хищници и птици. Елхите ще се ползват и за забавление на питомците на зоопарка. Утро в нашия град на 8 януари. Колко варненци пострадаха на поледицата от последните дни и какви са най-модерните методи за лечение в ортопедията? Отговорът от доцент Руслан Поп Стефанов. Какво обещаят звездите през 2016 година? Актуалната прогноза на астролога Кирил Стойчев ще видите след 8:30. В петък, в минутите преди 9, са посветени на най-актуалните заглавия в седмичния киноафиш, трейлери и кратко резюме на филмите от колегата Александър Гълъбов. Не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Следва спорт с Красимир Николов. Спокойна вечер!
В петък на Черноморието ще бъде предимно слънчево, но са възможни и заоблачавания. Минималната температура във Варна ще бъде минус 4 градуса, максималната 6. За Русе, Шумен, Бургас и Добрич минимални температури от минус 4 в Добрич до минус 6 в Русе и Шумен. За Бургас минус 3 градуса. Максималните ще бъдат в границите от 3 градуса в Русе до 8 в Бургас. За Шумен и Добрич 4 градуса. Вълнение на морето 2-3 бала, температура на морската вода 6-7 градуса. През почивните дни времето във Варна ще бъде предимно облачно. В събота ще има повече слънчеви часове, а максималната температура ще достигне 8 градуса. В неделя ще е предимно облачно, а максималната температура ще се покачи и ще достигне 11 градуса. В понеделник вече ще е слънчево, а максималната температура ще бъде 13 градуса. България Air с директни полети до Лисабон и Аликанте от април 2020.